Здравейте хора, аз съм FirefoxBG и днес ще си поговорим малко за евентуалните апдейти в Clash Royale. Както си спомняте, когато излезе нашата любима Арена 11, хората започнаха да се питат: чакай, каква ли ще бъде Титан Арената? Титан Арената, какво стана с Титан Арената? Би трябвало да излезе Титан Арената. Да, както виждате, тя още си има в кода на играта, но тук са написали като Арена 9. Дали ще бъде Арена 9? Това никой не го знае. Мисъл, това вече има Арена 9, сигурно ще стане Арена... Сигурно, нали, ще стане, нали, уж Арена 12 вече. И отляво можете да видите как би изглеждала самата игра в тази арена. И няма как, не мога да намеря точно изображение, но с една дума ще ви обясня точно какво ще има на тази Титан Арена. Както виждате, тя е пирамида, са такива неща. Ще има скорпиони, ще има някакви картици и другите карти. Не мога точно да ви кажа със сигурност, но тези две карти би трябвало да ги има в Титан Арената със сигурност. Нека да преминем и към малко по-интересна част. Hero картите. Както си спомняте, Hero картите са карти, които сигурно ще бъдат легендарни. И те ще изглеждат ето такава битка. По-напред ще кажем и нещо по-интересно за тези Hero карти. Но Barbarian King, например, той ще струва 9 еликсир. После ще видим Archer Queen на Guard Ордена. Ще видим и нашият любим Eagle Artillery, Archer Tower и... Да, но това е малко по-напред. Затова, нека да преминем напред. Така, тук вече са Barbarian King, Archer Queen, Guard Ордена, Wizard Tower, Archer Tower и Eagle Artillery. Но няма как точно да ви го покажа. Така, Barbarian King също няма точно, нали, картинка колко щета ще бие, колко така. Но да кажем, че приблизително ще бие около, на първи лев около 112. Нещо като елетките. Само че ще имат повече хилд поинтс. Archer Queen ще умра на един Fireball, като е на левел 5. Като да се каже, че Fireball ще е левел 4-5. Затова няма да е карта, която ще бъде толкова използвана. Ако е нърфна положително, тогава вече, да, тогава бих се изкефил да не умира поне от Fireball. Тя ще бие, както знаете, че е изстрелва по 3 стрели и това би трябвало да изстрелва около 200 и малко ще стане. А Guard Order той ще бие нещо като Lava Hound, малко щета, но той ще включва някаква защита на картите около него. Примерно за 5 секунди няма да им взима живот или така. Той ще бие по колко, да кажем някъде около 23, колкото е Lava Hound на левел 1. И ще има живот 1012. Точно 1012. Но да, 1012. Този Wizard Tower, които ги виждаме, че са епик, той ще бъде карта, която няма да бъде толкова използвана според мен, защото ще има само 200 живот и ще бие само по 200 щета. Мисъл, хубава е щетата, но много малко живот. Докато Archer Tower ще има 400 живот и ще бият около 100. Мисъл, няма нещо хубаво. Eagle Artillery ще има малко малка дестинация от принцесата, която знаете как стреля, но пак ще бъде нещо като X-Ball, само че малко по-силен. Но той ще умира горе-долу колкото X-Ball. Нека да преминем и по-напред. Да, нова арена, която сигурно ще добавят на Хелуин. Както знаете, в Clash of Clans много често започнаха
да добавят някакви неща за Хелоуин, Коледа и така. Защо пък да не добавят нещо, например, и за Хелоуин в Clash Royale? Да, вече го има. Дали точно обаче ще излезе? Да, това е друг въпрос. Има го за всеки случай в кода на играта и може да излезе всеки момент. Накратко, на Хелоуин, не всеки момент. И отстрани е Хелоуин чест. Той ще бъде нещо като Legendary, но снимката е прекалено размазана, защото за да се робиш код на играта и да намериш снимки, това не е много лесно, честно да ви кажа. Или пък, да, там пише една Legendary карта. И това е от това нещо. Тук вече са по-интересната част. Дракон и Хюър. Както виждате, дракона не изглежда много подобрен, но за всеки случай си го има в код на играта и са оправили вече бъгът, защото те са го тествали в private сервер. Сигурно ако на този клип съберем 20 лайка, ще направя такъв сервер с private сервер и там сигурно ще се пробвам да видя дали ще мога да си вкарам и дракона и Хюъра да ги покажа и дано да мога. Защото, както знаете, в следващото такова клипче ще покажа какво точно ми иде на ума, като видях, че в код на играта има дракон. Както сте видяли, сигурно от един от клиповете на канала от Clash Royale, там показва как Giant удря и има голям дракон като този, който гори кулата. И той взимаше доста живот, по 200 на секунда. А пък Хюъра ще хилва с 23 живота на секунда, което ще бъде доста добре. Така, преминаваме към спартанеца, който е малка вероятност, но снимката пак е много размазана. Той ще бие и по въздух, и по земя, не знам до как ли, мисля ще лети, както и Goldmine Challenge. Има ги, но много, не на всеки му се вярваше от приятелите ми, които им казах по скайпа, че ще го има. Да, това е Goldmine Challenge, който като влезеш на Classic Challenge ще печелиш по 3, максимум 3600 голд. А пък на Grave Challenge, или не знам дали го произнасям правилно, 39 000. И за Classic Challenge струва 10, като обичайните. Така, спартанца ще има 250 живота. По земя ще бие 43, а по въздух ще бие 121. Не знам вие дали го виждате, но да. Да, нека да продължим. Така, Елит Барбериан Хъта. Да, този още си го има и както знаете, елитките не са кой знае колко слаби. Но са адски силни. Да, сигурно този хът ще има живот малко повече, отколкото Барбериан Хъта. И ще бъде доста готин, ако изпалва пак колкото време спалва, нали, и обикновения Барбериан Хът, само че той спалва Елит Барбериан. Например, ако той ви пусне примерно 4 скелетчета, вие ще се задържите колкото за един, нали, колкото за един Елит Барбериан. В смисъл 2 елита. И ако ви задържи още малко и вие си спамате 4 елитки и чакате с запис, ще бъде доста готово. И да, хора, това ще бъде всичко от днескашната топ 7 поредица. Сигурно следващата неделя пак ще има някакъв такъв клип и ще се видим тогава. Аз бях Радостин и чао!